суверен, предпочитана дума от някои политици, любители на префарцуненото говорене. Та земеделският суверен от региона на Пловдив беше огрухан от градушка. Реколтата в цели 15 села беше смляна. Труд кърва в Боже пожале е поетично казано безспорно, но прагматично погледнато загубите са милиони, както се твърди. Вече е ясна причината. Както земеделският министър рече, представете си, ако бяхме свалили НАТОвския самолет, който трябвало да прелети точно в буреносните области, точно във времето, когато е трябвало да се разбият. Та, какво тук значи някаква си реколта пред евентуално такъв грандиозен НАТОвски скандал? Професор Бозуков, както се му редът, отиде при протестиращите потърпевши, които го освиркали. Впрочем, не се знае кой точно е за освиркване. Всеки случай едва ли той е създал хаоса. Дали нарушена комуникация между военните и полигоните за разбиване на градушките или други институции, експертите да установят случилото се. Пак те да посочат има ли виновен. Върховната административна прокуратура чака отговор от няколко ведомства, включително от Земеделското министерство, тъй като Агенцията за борба с градушките е под негово ръководство. Обаче каруцата е обърната. Пътищата за изход те са на дневен ред. Земеделците искат 100% обещетение. Бозуков обещава максимални компенсации. Обаче забележете по стартер тип при унищожена на пълно продукция. А средствата в случая не се кой знае колко. Ще ли да покрият направените разходи за семена, торове и т.н. А пропуснатите ползи от непродадената продукция или продадена, но на по-низки цени заради влушено качество. Успокояващо било и това, че земеделците ще се получат обвързаната с производството подкрепа. Завод на открито е земеделието. И тази опустошителна градушка иллюстрира по драматичен начин това клише. Отново за кой ли път цъфна проблемът с застраховките на различните култури, с необходимостта да се актуализират сумите при схемата, предлагана от Фонд Земеделие. И ако те станат привлекателни за стопаните, а те въпреки това не пожелаят да прибавят някой лев към държавната помощ, никакви вопли, никакви протести. Враждебните отношения с застрахователите, те май са непреодолими. Случаят обаче придобива и политически привкус. Форс мажорен даже. Топката трябва да се вдигне и в полето на европейските институции. Не, че се случва често, но все пак. Защо земеделците да поемат щетите от прилитащите натовски самолети? не трябва ли да се посочи институцията, която да поеме разходите за обещетение? Бозуков щял да информира земеделския еврокомисар Войчеховски. На неговата милост ли трябва да се разчита или такива събития да се възмездяват от определен европейски фонд? На есен търпение му е майката, земеделците ще ли да си получат Нотифицираните от Европейската комисия държавни помощи за последствията. Служебният министр раздава надежди, а изпълнението им завещава на следващия министр. Това не е последната градушка. Чакат се трайни решения.